Двобоя на стадион Димитър Бурков премина при тежки атмосферни условия на непрестанен дъжд, който затрудни допълнително двата отбора. След началния съдийски сигнал на арбитъра Диан Павлов, футболистите на символичния домакин тима на Ракета тръгнаха в атака и създадоха няколко отлични възможности за откриване на резултата. Още в четвъртата минута Стефан Пейчев проби отдясно, но Белял Белялов стреля над вратата. 6 минути по-късно Месут Мустафов засече с глава центриране от Ъглов, но вратаря на Агроелит Живко Желев ефектно изби насочената под гредата топка. Последваха няколко неуспешни опита на Александър Георгиев и Месут Мустафов с далечни удари да изненадат вратаря Желев. Така се стигна до 17-та минута, когато Диан Кирилов от пряк свободен удар изпрати топката в наказателното поле на Ракета, където непокритият Венци Анастасов отклони топката в мрежата за 0-1. Футболистите на Преселец реагираха веднага и пред вратата на Агроелит критичните ситуации следваха една след друга. В тези минути в герой за своите с блестящите си прояви се открои стража Живко Желев, който с невероятен рефлекс спаси удари от близко разстояние на Белялов, Мустафов и Ибрахим, а в 37-та минута и на Георги Дамянов от наказателен удар. Все пак логичното се случи, когато всички очакваха края на полувремето. Защитника на македонополския отбор извършише нарушение срещу Месут Мустафов в наказателното поле и арбитъра Диан Павлов отсъди най-тежкото наказание Дуспа, която Белял Белялов хладнокръвно превърна в изравнителен гол за 1-1. След почивката в 54-та минута Стефан Пейчев с нисък пътен удар направи пълен обрат за 2-1. 4 минути по-късно Месут Мустафов в свой стил с техничен удар красиво прехвърли стража за 3-1. След попадението на терена имаше само един отбор, този на Ракета, чието футболисти ни припомниха по забравеното предаване гол след гол. В 69-та минута Стефан Пейчев стреля, вратаря успя да отбие, но при добавката не сгреши за своя втори гол в мача и четвърти за отбор. Минута по-късно Валентин Василев бе точен от 11 метров наказателен удар, отсъден за нарушение срещу Мустафов и резултата на бъбна на 5-1. В оставащите 10 на минути до края Месут Мустафов ознаменува добрата си игра с хек-трик. Първо в 80-та минута двуходова атака Димитров Мустафов позволи на последния да увеличи на 6-1, а в 86-та минута отново той да оформи крайното 7-1. След последния съдийски сигнал, кметът на общината Красимир Мирев връчи купата на капитана на полиителя Александър Георгиев пред радостните овации на многобройните си фенови дошли да подкрепят любимците си на градския стадион. Един много интелигентен спортсменски матч и изключително резултатен, с което много ни зарадвахте. Искам да ви поздравя с купата, която ви връчвам и както всички очакваме от тук нагоре. Вече това било за вас единство. Ние ще ви подкрепим по-нагоре. Честито! Така при дебютното си участие в турнира, отбора на село Преселец спечели по най-категоричен начин приза. Още един път. Благодаря ви. Дай